Здравейте, казвам се NADZHDA и предполагам, че се интересувате от намирането на лечение за отслабване. Преди да закупите IDEA-LICA, моля, останете до края на текста, където ще ви кажа всичко, което трябва да знаете за IDEA-LICA. Освен това има някои много важни предупреждения, които трябва да имате предвид, за да не пропилеете парите си и да не застрашите здравето си. IDEA-LICA е хранителна добавка за отслабване, създадена за тези, които са преживели разочарование и неуспех в опитите си да отслабнат. Напълно нормално е теглото да нараства с годините, така че знайте, че вината не е ваша. За хората с наднормено тегло е трудно да започнат да отслабват, дори когато следват балансирана диета, намаляват приема на калории и правят редовни упражнения. Възможно е да не успеете да получите желания резултат. Ето защо, ако не можете да постигнете желаните резултати и искате да го направите, без да прибягвате до скъпи хирургични интервенции или лечения, трябва да помислите за използването на добавка. В този случай IDEA-LICA е най-добрият вариант. IDEA-LICA осигурява тласък на енергия, за да ви държи фокусирани върху целите ви за отслабване и да ви предпазва от чувство на умора през деня. Термогенните средства за изгаряне на мазнини и енергийни бустери на добавката предлагат цялостен подход, който ускорява процеса на изгаряне на мазнини и ви позволява да видите резултатите по-бързо от само диета и упражнения. IDEA-LICA потиска глада, стимулира термогенезата, улеснява загубата на мазнини и осигурява енергия. Съдържа мощни естествени антиоксиданти, които елиминират токсините от тялото, осигурявайки бърза и естествена загуба на тегло. В резултат на това ще отслабнете, самочувствието ви ще се подобри, ще можете да носите дрехи, които вече не ви стават, и ще получавате комплименти за това как изглеждате. IDEA-LICA получи отлични отзиви от лекари от цял свят, които потвърждават високото качество и ефективност на продукта. Той е натурален, качествен и не предизвиква странични ефекти. Клиентите са доволни от IDEA-LICA и много от тях го използват от дълго време. Що се отнася до употребата на IDEA-LICA, трябва да се отбележи, че добрият и дълготраен ефект изисква редовна и правилна употреба. Ако възнамерявате да закупите IDEA-LICA, има важна бележка, която трябва да знаете. Трябва да внимавате от кой уебсайт ще закупите IDEA-LICA, тъй като той се продава само на официалния уебсайт. Този продукт не се продава в Amazon или в аптеките. За да помогна, оставих връзката към официалния уебсайт подолу, в описанието на този текст, за да сте сигурни, че купувате оригиналния продукт. Просто щръкнете върху връзката, за да бъдете пренасочени към официалния уебсайт на производителя и направете поръчката. След като попълните формуляра, изчакайте агент да ви се обади и да потвърди вашата поръчка. Имайте предвид, че номерът може да изглежда като неизвестен. Ако не отговорите на обаждането, поръчката няма да бъде обработена. Запомнете, когато телефонът звъни, отговорете. IDEA-LICA вече е с 50% промоционална отстъпка, така че побързайте. Хиляди хора по света откриват удивителните ефекти на IDEA-LICA и поръчват до 6 или повече единици едновременно. За да се поддържа качеството на продукта, всяка година се произвеждат само 30 000 броя. Това означава, че търсенето може бързо да изпревари предлагането. Затова е необходимо да се действа бързо, за да се закупи преди изчерпване на количествата. Това е всичко, исках да запиша това видео, преди всичко, за да ви предупредя за уебсайта, от който се каните да купите, IDEA-LICA. Освен това, ако купувате продукта, следвайте лечението правилно и го приемайте сериозно. Не забравяйте, че наднорменото тегло причинява сериозни усложнения за целия организъм. При липса на адекватно лечение в бъдеще могат да възникнат непоправими последици. Започнете лечението възможно най-скоро. Искрено се надявам, че този видеоклип ви е помогнал и също така се надявам, че IDEA-LICA наистина помага много за подобряване на вашето здраве.
Благодаря много за гледането.